Добър вечер, дами и господа. За мен е изненада, приятна, разбира се, изненада тази изложба, това ново сдружение в българската фотография. Много е важно тя да има своя колегиален живот, хората да пресичат маршрутите си и да обединяват усилията си в социализацията на фотографията. Това тя да намира място в пространството на града, на съвременния град. Не знам дали днес е признатият празник, ден на фотографията, но мога да кажа, че тази изложба си е намерила времето и мястото. Намерила си е времето, точно сега, малко е задушно август, аз затова няма да бъда много пространен, защото в нея има нещо ваканционно. В какъв смисъл? Тя е емоционална, весела, тя е шарена, тя в някакъв смисъл е почивка, ваканция от травмите и проблемите на всекидневието. Погледа, както когато гледаш морето или когато гледаш към планината, погледа изведнъж забравя откъде е тръгнал и започва да се движи по един неочаквани маршрути. Тази фотография, тази изложба ни предлага точно това. Затова много хубаво, че откриваме през август. Фотографията, това е нейната сила, че може да си играе с времето и всеки месец да го превърне в август. Ако изложби като тази се откриват по-често. Мястото, което е по-важно. Мястото е Шипка 6, галерията, знаковата галерия на Съюза на българските художници. Валя подсказа посоката да е едно много важно усилие, което аз виждам, че е така малко манифестно, е възприето от фотостил и демонстрирано в тази изложба. Усилието да защити фотографията като изкуство. Но не в стария спор, който остана, мисля, в 20 век, а преди това омръзна на всички, дали фотографията е изкуство и доколко е изкуство, а просто като фотографията се реализира, представя се като изкуство. Представя се там, където сме свикнали да се срещаме с изобразителното изкуство, влиза в неговите кавалетни форми и даже в известен смисъл, с известна ирония, разбира се, възпроизвежда внушение на живописта и на графиката. В тази изложба фотографията е влязла в много от нещата, да не кажем почти всички, в обувките на изобразителното изкуство, в неговите традиционни кавалетни форми. Фотографията си играе на изобразително изкуство. Прави го свободно, весело, в някакъв смисъл с по-голяма радост, отколкото като че ли самите художници. В играта на изкуство, специално казвам играта на изкуство, а и самото изкуство игра, има една постмодерна тенденция, която се личи тук и в тези работи. Има едно желание на фотографията хем да си остане фотография, хем да се направи на нещо по-различно от самата себе си. И в това отношение мисля, че общата естетическа картина, която тази изложба рисува, налага фотографията като художествен вид в съвременния свят. Фотографията, както се казва, е станала изкуство извън въпроса дали е изкуство или не. Нещо, което вижда с очите си и което буди естетически емоции. Нещо повече, фотографията, тези фотографии, голяма част от тях, си позволяват да строят фикции, както всяко художествено произведение, различни, паралелни светове, независимо, че са извлечени от наличния видим свят. Така че фотографията, фотостил, чрез тази работа, която сега разбирам ще пътува до Америка, чрез тази изложба, наистина показва как фотографията може да се преживява в съвременния свят като изкуство. И то е едно изкуство, което лесно може да влезе в всекидневието, в интериора, да стане
да стане лично преживяване и лична потребност. Затова и в тези работи, както казах, няма някакъв драматизъм, няма тежки морални въпроси, те са само една естетика, която мами погледа, в най-хубавия смисъл на думата. Освен това, в тях има нещо много демократично, те са запазили чара и на свободния личен избор и на удоволствието от правенето на фотография, който до голяма степен се свързва и с любителството, което през миналия век още създаде собствена естетика и сега професионалните фотографии често влизат в нея и създават в този план своите произведения. Така че това е едно колективно художествено преживяване и независимо, че авторите са много и в различни посоки работят, тази способност да творят близко до образците на класическото изобразително изкуство, като частично ги възпроизвеждат, а частично еротизират, създава един общ стил на фотостил. Желая успех на сдружението, желая да създаде собствена естетика и собствена традиция в българската фотография, да не казваме школа, защото това е силна дума, но да се сближат индивидуалните почерци и да влезе в историята на българското изобразително изкуство. Честита изложба!